Пас към Милен Кикарин. От изключително грубо влизане. Ето това вече ще е много лошо. Много лошо ще стане нов червен картон и този път футболистите на Аждот ще си го понесат. Определено прекалиха с изключително грубо влизане в краката на Милен Кикарин. Почнаха да се покрият феновете на ЦСКА, излезнаха на стадиона, което означава много лоши новини за тези на Аждот. Ето, това не трябваше да става. Футболистите на Аждот сега бягат от тези на ЦСКА и феновете. Абсолютно сами си провокираха това поведение. Феновете на ЦСКА са на стадиона. Уважаеми зрители, влезнаха да се саморазправят червените фенове. Побегнаха като изплашени футболистите на Аждот. Изключителна драма се случва тук на стадион на Българска армия. Вижте къде отидоха част от футболистите на Аждот. Това е край на тази среща. Няма да се доиграе, естествено. Няма как да бъде доиграна. Уважаеми зрители, оставам останалите кадри без коментар. Това от мен Християн Георгиев от стадион Българска армия. Аждот победи ЦСКА с 1-0. Феновете продължават да гонят футболистите на Аждот. Те бягат по всякакъв начин. Уважаеми зрители, останалите кадри оставам без коментар. Аз ще разузная какво точно се случва и дали има пострадали футболисти от страна на Аждот и какво точно е положението. Имаш ли малко камера, бе? Дай ми малко камера.